Инди преди теб. Ще се държиш с ръцете, ще се държиш много здраво. Давай, давай. Иди, изчакваш. Няма нищо, продължаваш напред. Изчаква ти се. Бати, изчаква ти се. Не може бързо тук да вървиш. Трябва бавничко да се движиш. Добре. Браво, малко Орел. Браво, машино. Браво. Това е за баланс на тази дъска. Без да се държиш. Без да се държиш. Бавно. Бавно, точно така. Бавно, точно така. Давай. Еха. Браво, малко Орел. Давай сега напред. И не много бързаш, не можах да те снимам. Бавно. Бавно стъпваш. Бавно. И сега е тук най-лесната част на въжетата. Инди, леко момиченцето да ни удариш. Гледай долу, има момиченци при теб. Бавно. Слизай. Кеви, сега си ти. Инди, давай. Браво. Браво, машино. ...26 май, 24-та, слънчево, неделно време, бавничко, времето е много приятно, Младежки хълм, община Пловдив, много добре се е представила